че глупости ли говориш по принцип? Аха. Ти ни пробва чая. Чакай, бе, ти викаш пари. Го пари. Да се опариш. Тук имам... Кой имаш? Имам много телефони, зато... Пак си напълня луните чай. То работи. Къде, гледай. Ма мисля, че е кодирано. Кодиране, да. А? Той така казва. Но той това е извън употреба и да не е кодиран, нищо не става от него. Че не го искаш. Чупене на стъклото отдолу. Долу, пукнато стъклото е. Кой да взема този чупен? Не виждаш ли, бе? Бялото долу, бе, слагай чупенците. Аз пък сигурно му искам 600 лева.